Добре дошли на кафе, то е пролетен петък. Днес петък, любим ден, но цялата седмица много любима. Тридневна работна седмица, идеалният вариант според мен. Аз не знам защо се минава първо през обсъждане на четиридневна, като можем да минем направо. Юли ще ги сложи долу, защото искам да си... Защо? Ама така ме раздаличавате от колегите. Аз ще ги сложа на масичката, да гостите да им се радват после много. Ето тук. Плюс това имаме специални гости. Трябва да им се радват на лаленцата. Така? Благодаря ти, Гала. Да. Хора, както още днес към работа? Как беше положението? Ами... Май се още е по-рехата. Спокойничко беше, много приятно беше. Да. Нямаше аз дойдох много бързо. Обаче, знаете, в центъра не е точно така. Има леко задръстване с танкове. То скоро съвсем няма... А, с танкове? А, днес през още от вчера, от ония ден, гледаме ни колони. Да. В социалните мрежи, ето вижте какво става. Първото нещо, което аз си помислих, тия ни съсипаха асфалта. Това не са танкове, Анди. Това са БТР-и, бе. Не, това са така наречените гвоздики или самоходна галбица. Поне така се вижда, може би. А, вярно. Жените, на езика ти беше. На езика ти беше, нали? Да. Обаче... Аз също си мисля, че са танкове. Да, всякъде са Юли, танкове. Не. Представи си, изпреварват това засичате. Как му би битнеш? Да, бе, брачи, направо. А каква е разликата, като толкова ги разбираш между това и танк? Това си е жив танк. Едното е самоходна галбица, а другото е танк. Пак не разбрахме нищо, както и да е. Но и аз обяснение. Ами, сега като предстоят почивните дни, ще има много пътувания, дано не срещнем такива спътници по пътя. Ще е сложно с пътуванията, защото и папата идва, така че насякъде ще има и мерки за сигурност, и ще е затруднено придвижването. В центъра доста улици ще бъдат затворени. Така че... За съжаление ще вали, но... Ако беше бяла тази самоходна галбица, можеше да си представя, че е на папата, но уви, тя е в цвят зелен военен. Да. Много хора ще избягат от София този уикенд. И аз като един човек, който е единствения шофьор в семейството, така да се каже, смятам да си остана и да си почина, защото просто не мога повече аз да шофирам на такива дълги разстояния и до мен човека да спи. Просто не знам, вие как се справя? Ами, мислим, спи. Понеже аз съм шофьорът на дори не ти прави компания. И ми попадна, оказа се, че не само аз страдам от този проблем, не е и толкова изненадващо, да явно доста хора, които не шофират, така си поспиват в колата. Аз не го знам това нещо, аз откакто се помня шофирам, но има в социалните мрежи една двойка. Ето това е проблемът. Са споделили свои снимки от пътуванията си. Ето момчето винаги шофира и неговата половинка сладко-сладко си поспива. Това е нещо, което мен ме водява наистина. Поне искам да си съпричастен с мен и да ме държиш будна. Анди, аз съм твоя, как се казва, компаньон, съпътник и там каквото още е. Навигатор, да. Никога не заспим, колкото и да ми се спи. Някак си се чувствам виновна аз да заспа човека до мен да шофира. Не мога, колкото и да ми се спи. Аз не за това. Нищо ексклюзивно в тая двойка. Това е горе. Долу всяка двойка с малки изключения. Не е вярно, както виждаш никога. Аз не е така. Аз съм я... Винаги аз предпочитам да шофирам и предпочитам всички около мен да спят, за да не ме занимават. Да няма, искам да спрем до туалетна, искам да чайче, искам кафенце. Заспивате, оставяте ме да си карам и като пристигнем, ще ви събуда. Ти предстои да видиш нещо много характерно за децата. Като ги натовариш, тръгваш и казваш, много ще пътуваме. Не, много ще пътуваме. Много дълъг път е, така че спокойно, нали има път. Минава около 15-20 минути. Стигнахме ли? Тати, стигнахме ли? И така на всеки ден. Колко още? И още 2 часа. Като магарето и Шрек. Много е другателен момент, в който главата на спътникът и леко тако започва да му се вдигат очите, нали? Те отиват назад, да виждаш бялото и така да му се върти главата и им кажа, айде да заспи. Не заспивай. Аз предлагам да видим първото видео за днес с един човек, който също няма книжка. Но това по никакъв начин не отнема от неговата мъжественост. Албена Танева ни среща с Камена Липия в кедъра. За да поговорят и по други много интересни теми. Няма. Ходи пеша, градски транспорт. Това е човек, градски човек. Може да срещнеш навсякъде в София. Наистина обикаля из цяло София. Той не живе ли в вашия квартал? Аз редовно го виждам. В центъра мисля, че живе. Аз там го срещам. Да, аз редовно го виждам. Включително последния път се опитвах да играя. Не аз играя волейбол. Големи ми син играеше нещо волейбол с...
волейбол, баскетбол. Баскетбол. С малки. Да. И той минава в едно училище и вика, владееш ли го този спорт? Викам, Боже, точно ти не трябваше да ми дадеш. Голямата му страст баскетбол. Как? Да. Не, да, това е мускулта има баскетбол. А ние имаме спор, кой е по спорта, баскета или волейбол. Да. Баскетбол. Нека да го видим. Хайде да го видим, да. Кедъра се смята за едно от божествените дървета, чието семена Адам пренаси от рая на земята. Друга легенда твърди, че кедъра е така трансформатор на космическа енергия. С Камена Липиев съм днес и си говоря. 40 години откакто нося този прякор. Аз много си го харесвам. Това и библейско дърво. А както пее Гоша от почивка в клипа, направен по случай моята 50 годишнина, кедъра е спортен коментатор за аудиторията Радиатор. Той е пълен терминатор. А как се роди този псевдоним Кедъра? Това е много дълга история, която е свързана с опитите ми да играя баскетбол преди години. Очевидно съм приличил на дърво тогава, защото всички предложения за прякор бяха свързани с името на екзотични дървета от учебника по география за 6-ти клас, като Баобаб, Берингова ела, бутилково дърво, което също може би бе един добър прякор. Здравословно ли е да си спортен журналист? Кърт Вонегът казва, не е задължително да сте луд, за да работите при нас, но все пак помага. Спортната журналистика е една от най-хубавите професии в света, защото превръщаш хобито си в професия на практика. Замислял ли си се какво събитие извън спортните събития би коментирал? Аз вече съм правил такива неща. В сутрешния блок на телевизията някъде преди 20-тина години правихме Оскари. Аз се гордея, че съм го правил и това, защото в крайна сметка, ако се затвориш само в една област, въобще взето живота става скучен и безинтересен. Тогава ще те предизвикам. Можеш ли да направиш един спортен коментар спрямо на кафе? Тоест да погледам на кафе като едно спортно състезание. Но Юлиан определено би го включил в ролята на волейболиста, на някакъв последовател на Вилхем Тел, заради неговата изключително точна стрелба с фунийки, като вади много сериозно хората от ситуации, включително помогна много на Антония Първанов. Така че съм възхитен от неговата точност. Четох, че нямаш шофьорска книжка. Какво е мъж без шофьорска книжка? Еми, Кедър, не съм само аз. Много хора има мъже без шофьорска книжка. Единственият момент, в който шофьорската книжка ми липсва, ако трябва да изляза извън София. А в София се чувствам изключително свободно без шофьорска книжка. Не лежа под колата, не мисля за парко място, не се мъча с сини и зелени зони, не купувам винетки. Е правил го от време на време за дъщеря си, която е шофьора в нашето семейство, но в крайна сметка има логично обяснение. Ако отхвърлим шегите, просто в моето семейство нямаше шофьорска книжка. Никой нямахме кола, аз съм свикнал с това и не ми липсва. Как е градският транспорт? Аз ходя пеша. Но аз сега транспорта наистина става се по-добър. Дори може да си зарежеш телефона, има USB портове. Заслужава си вече да си купуваш билета, да не се возиш градски. Аз много подкрепям ходенето с градски транспорт. Даже го правя, когато не ми се налага очевидно да идвам до Нови Хан. Да, да. И подкрепям ходенето пеш. Ако не е чак толкова далеч, да, е прекрасно. Аз съм за. Въпреки, че ние имаме... Да, годино е това. Мен ме е страх, обаче в София културата на шофиране ме притеснява да излизам с кола. Но и това, че Кедъра споделя, че това, че нямаш, това, че няма шофьорска книжка, не е по никакъв начин проблем за него. Да, проблем за него. Моят приятел също няма шофьорска книга. Той книжка няма, камо ли пък книга, но това е нещо, което ме шокира в първият момент. Аз никога не бях срещала мъж, който да няма шофьорска книжка. Истински шок и ужас. Но искам да ви кажа, ни, без да навлизам в детайли, си е абсолютно мъж на място. Нали? Няма да влизаме в детайли. Ще си позволя да перефразирам Валери Божинов. Мъж без книжка, като мъж с книжка, но без. Абсолютно е така. Очевидно по никакъв начин не влияе. Аз самия ви признавам, че на 18 години това ми беше голям трепет. Бях първи от нашия випуск, който се появи с кола на училище. И до ден днешен това е най-ценната квалификация, която съм получавал. Много си обичам книжката, не спирам да пътувам. Да, и в момента аз ви споделих, напредвам с кормуването, карам кормуване на камион в момента. Това е, да. Докато не изкарам за трактор, няма да ми е ясен. При нас има две дами с книжки, но предпочитат да ги возят. Точно така. Аз първо мисля, че в днешно време е ужасно трудно да се живее без автомобила и без така без шофиране. И малко е странно наистина мъж без книжка, но аз го разбирам. Аз също още като студентка взех книжка и започнах така леко да карам. Изведнъж
почти в един тоглей щях да се набутам. След това трябваше да паркирам. Беше ми невъзможно. Влязох от колата, преместиха ни бокалчийски кофи. Добре. Това беше по-лесно, като... отколкото... Да, и казах, като не става, не става. Тук Криси ме разочарова. Нямам. Тук ме разочарова. В момента, в който взех книжката да речем, аз си помислих къде е най-далечната бензиностанция, за да отида да сипа бензин в зелената перла. Лада 1500. И аз Лада. И отидох с голям ужас, отидох на там и на връщане. Опитвах се няколко пъти в центъра по същия начин да паркирам, опитвайки се влеза напред с муцуната, което е голяма грешка. Един път, втори път, трети път, докато разбера, че няма. Такива неща, но пък в един момент това се преодолява на следващия ден. Вероятно, вероятно. Трябвало да се прояви упорство, но пък сега ми е много по-удобно и лесно, тъй като не се налага да се ограничавам с обеди, вечери, хубави питиета. Много хубаво, къде да спреш, да като отиваш на някакво място. Да, аз много уважавам това, че ти си спрял и си се отказала. Да. Защото си усещала, че просто не ти идва отвътре и не се справиш толкова добре. Ако повече хора да така се... От първия момент, когато се качих на колата и не знам, някак си обожавам да карам. Срасна си казна, е от съвсем малка и просто не мога, дори не обичам да ме возят. Когато ме возят, много ми е трудно. Много ми е трудно и ми е много по-приятно да карам. Но искам само да кажа, къде да... Не ли обичате... Ти в твоята кола слушаш музика преди ми. Да, преди ми слушам пясъм. Чакай малко, не ли обичате екстремни изживявания, адреналин? Не искате ли да ви повозим с Криси някой ден? Не, не, това при мен е адреналин. Крисите, те обичат такива изживявания. Екстремни обичаме, но чак толкова екстремни. Но искам да ви кажа, че ходенето пеши, особено в центъра на София, е много полезно, защото срещаш най-различни хора, научаваш най-различни неща, забелязваш детайли, на които иначе не обръщаш внимание. Когато си зад вулана, поддържаш добра форма като Юли, движиш се, може да четеш. Не, наистина има предимства, но аз, знаете ли, сега като го слуша Кедъра, който на всички тук се оказва ни е добър приятел, аз се чудя защо така повечето спортни журналисти, почти всички, имат прякори. Това е Кедъра, Петела, Ничма. Ма не, те не са лоши. Но като че ли има, на времето Людмил Неделчев, големи люпи. Фамилен спортен журналист. Да, така. Аз имам усещането, че има някаква мода и някак си звучи така по... Ами искам да ви кажа, че Кедъра... Да се каже Камена Липиев, Кедъра. Да. Друго е. Аз познавам, мисля, че не е бил толкова щастлив с прякора си, когато са му го дали, но искам да ви кажа, че Кедър е най-сладкото дърво, което познавам и най-готиното. И наистина е невероятен и е жива енциклопедия на спорта. Не познавам друг човек, който да знае толкова много, особено за баскетбола. И поздравявам и неговата невероятна съпруга, която му е голяма опора и също е прекрасен човек. Значи толкова е голям, че дори е възпят от Гоша от почивка. Той цитира. Да. Той цитира. Да. Кое е тази държава, която има дърво и то кедър на флага си? Мисля, че една единствена. Не. Канада е членоглед. Една единствена е държавата. Кедър. Коя? Ливан. Да. Аз познавам другия кедър, който познавам. Беше мой съученик от спортното училище и беше борец. И странно защо казаха му кедър, защото косата му беше къдрева. Много странни асоциации стават. Все пак спортно училище, влизайки в това спортно училище... Да, значи е това. Янко Русев каза, че девиза му е следния. Различно ни влизат, еднаквото би излизат. Ето е пример, който... А темата за жените шофьори, вашите впечатления какви са? Аз като цяло, като жена шофьор, която не създава, така, не предизвикам респект у хората, смея да твърдя, че се справям прилично. За сега да чукам на дърво, не е имало. Внимателни, малко по-страхливи, може би, но това ги прави по-сигурни. Аз мисля, че има добри шофьорки, но повечето не са такива. Да. Аз като гледам отстрани, освен това, жената шофьорка смята, че трябва да се отнасят към нея като към дама, че трябва да и се дава предимство дори тогава, когато по закон не е така. Не, не. Аз като пътник, защото аз съм пътник и наблюдавам. И като видя безумия, казваме това, ако не е жена шофьорка. Да, за съжаление, наистина, ти е права процент, повечето безумия са свързани с жените. И винаги, когато да, наистина, повечето грешки на пътя са свързани с жените. Аз мисля, че не мога да не го призная, колкото и да обичам колата и да карам. Ако при влизането в колата, както нали всички знаят, че оставят чантата назад. Чантата не с гримовете, се оставя някъде друга да е някой друг. Аз не съм виждала някой да се гримира. Не си виждала. Как е възможно? Много често.
Даже много често го има и този вариант. Взимаш огледалото и го завърташ така към себе си. Да. Нали, после този път е това огледало. Какво става отзад? Моите наблюдения пък са коренно противоположни, защото да, може да са малко по-страхливи, да направят по-скоро задръстване, отколкото да карат с 200. И съответно, да, тази страхливост има пази. Правят безумни манери и безумни неща. Не, виж сега, има го преди нас преди месец и блъсна жена на... Хубаво, добре, у мене преди две години ме блъсна мъж. Това са не е показателно. Значи да твърдиш, че жените са по-добри шофьорки от мъжете? Не твърдя, че са по-добри, но на полов признак не мога да дискриминирам жените шофьори. Ясно е, че се навъдиха едни млади дами с скъпи автомобили, които се държат безобразно на пътя, защото... Шофьорката, поне ти да беше така. Не си. Ама не то... Гала, правя шофьорка, дето шофира всеки ден. Но искам да защита жените. Тук Ева се описва като супер добра шофьорка. Ето, един човек, който шофира, ние сме така. При мен моята приятелка Калваджан е великолепен шофьор. Разбира се, че има много добри. Аз всички жени, които познавам шофьорки, са невероятни шофьори. Единия кара по-добре, другия по-зле. Казваме, че процентно просто... Ти кога направи това статистическо проучване? Аз съм по пътищата, така че бих могла да го направя. Ужасна си, не искам да казваш така. Това трябва да има един начин, по който този спор може да се реши, и той с гласуване в Инстаграм. Как ще бъде формулиран въпроса? Лоши жени ли са шофьори? Жените ли мъжете са по-добри шофьори? Точно така. Жените ли мъжете са по-добри шофьори? Много интересно. Майка ми, примерно, тя има книжка също от 18 годишна. Не е се качвала да кара поне от 20 години. Тя твърди, че шофирането не е за интелигентни хора. Тя казва, не мога аз така. Напротив, аз си мисля, че интелигентните хора шофират добре и тук не е въпрос. Аз пък съм забелязал, че... Ако докато шофираш не псуваш, значи не внимаваш пътната обстановка. Добре. Трябва да има така отдушник. Мен ме притеснява страха в някои шофьори, защото когато проявиш страх на пътя, това може да е наистина фатално. И да предизвика момента, когато трябва... Какво фатално, ако проявиш самонадеяност? Точно така и аз си мисля, че... Зависи, край на колеги. Ето Анди пуска запитване. Аз предлагам малко да сменим темата и да се пренесе, защото не е само живота шофиране. Но ще ти отива Лалето, понеже седя с Лалето. Докато гледахме Кедъра, сетихме с Криси за Фанфан Лалето. Юни Лалето, добре звучи. И Кедъра каза, че съм като един Вилхем Тел. Точен Фанфан. Още днеска ти е щастлив ден.